Всеки народ има своята култура и своите бити традиции. Е важно да ги помни и да ги знае. Те ни свързват с нашето минало и с нашия произход. И тяхната именно зрелищност и популярност идва от това хората да ги познават и да ги практикуват. Хората имат нужда от такива събирания, хората имат нужда все още да общуват помежду си директно, физически и да се забавляват по начин, който е по-различен от това, което е масовото. Народната кушия има традиционен характер. Кушията представлява сама по себе си преглед. Който се е грижил добре за животното, коня му е силен и го показва на кушията. Хората трябва да оценяват, че това са народни кушии. Нямат толкова състезателен и спортен характер, колкото да могат всички желаещи да се включат, да премерят сили, да надскочат себе си в тези кушии. Аз мисля, че това е най-важното. Конете са феноменални животни, благородни животни. Коня си има характер, както и човека. Всеки, независимо от възрастта, пола и годините си, може да се научи да язди. От много малка язда коне, може би от 5 годишна. Към моя кон чувството ми е много силно, защото го чувствам като приятел и като животно, към което аз трябва да полагам грижи. Аз не се състезавам, за да завърша на първо или на второ място. Аз се състезавам, защото ми доставя удоволствие. Вярвам, че традицията трябва да се съхранява и да се предава от поколение на поколение. Борис Самарджиев съм от село Бачево на 40 години. Днес е празник на цялото село Тодоров ден. Прави се 40 дни преди Велик ден. Като по-млад баща ме запали. Като малък съм гледал как участва и съм запалил покрай него. Който има желание, участва. Не всеки е роден за това нещо, но традицията се запазва. Докато има малки деца, които имат желание, ще се държи фолклора. Дъщеря ми на 6 години днес се спусна с баща си в кушиите. Това да осъществи мечтата си, да преживее това да бъде на пистата с конете, мога да кажа, че е по-вълнуващо от всичко възможно около нас. Значи, аз съм трето поколение, това е четвъртото поколение в семейството ни, което се занимаваме с коне. Моя баща на времето е бил треньор по конен спорт, преди това неговия баща и моето поколение е третото, което продължава традицията и работата с коне. Днес спечелих този хубав медал и това стана, положих много усилия. Мой кон Боря е на 25 години и скоро ще стане на 26. Играйте на отбор, искам да покажете най-доброто, да победите другия отбор. Така че усмичките и да се забавляваме, нали? Готови ли сте? Българските народни игри са един от значимите елементи на телесната култура от миналото. Те дават възможност на детенцето да изгради всестранно своята личност, своите двигателни качества и умения.
играта е нещо, в което има цел и забава. Нали? Не е само победа. В много голям степен в народната култура те имат своята важна роля в израстването на децата и свързването на децата с бъдещите им отговорности и задължения. Всъщност това е богатството на нашите народни игри, че те имат и отборен характер, и индивидуален характер, и смесено може да се играят и отделно игри за момичета, и отделно за момчета. Игрите се предават от поколение на поколение, естествено както всеки елемент в народната култура, едното поколение обучава другото. Дърпането на въже, да речем, също е един от най-популярните и запазени до днес спортове, който е не само български, естествено практикува на много места. Нашите български народни игри дават възможност на детенцето да успява да се изяви в обществото по-пълноценно и да може да оценява всички, които са част от обществото. Народната борба в своята същност също игра и затова и съществува в много народи. Тя обаче вече идеята е да се покаже сила, мъжество, да пребориш противника. Първоначално няма състезателен характер. Много е важно да победиш, важно е да можеш да се бориш, т.е. да развиваш своите умения в тази сфера, тъй като това са физически умения, които след това ще бъдат полезни. Важно е да не се използват оръжия, никакви, разбира се. Важно е да няма наранявани умишлени и, разбира се, победата е, когато противника е тръщнат по гръб или е дигната във въздуха. Първо съм почнал от народните борби от 5-6 годишен с братята ми, с баща ми. Традиции. При нас това е традиция на народните борби. Казвам се Георги Иванов, на 20 години съм, тренирам от повече от 15 години. Най-голямото ми постижение преди 2 месеца в Букурещ европейското първенство от 23 години станах европейски шампион. Тук се започва стъпките в големия олимпийски спорт. Ние да започнем от залата, да го вкара в залата, да видите пел. Тук е тръпката, тук като направи тая тръпка и той цял живот му седи вече. Значи публиката, ролята е голяма. Публиката, когато са дигни на крака от свирка и тогава тръпката и човек намеря последни сили в тялото си, за да настъпи, понякога да направи или да избяга от някаква критична ситуация. Борбата изначално е мъжка игра, мъжки спорт. Едва вече така и то повсеместно, през 20 век започва да се практикува и от жени. България има сериозна традиция и в професионалната борба, и в народната, т.е. тя произлиза от народната, естествено. Но вече в периода след освобождението и по-късно борбите започват да се развиват като спорт и не случайно имаме дълги години и до ден днешен сериозни успехи в борбата и нейните стилове. В близките 15 години не мисля да се отказвам, живот и здраве да няма контузии и гоним Олимпиадата. Това ми е целта, това ми е мечтата да взема медал от Олимпийски игри. Стрелбата с лък е един интересен съвременен спорт, защото той е от спортовете, които се възраждат, поне специално за България и за нашата култура. Традиционният лък е този, който се е използвал в миналото по време на бойни действия. Изключително силно е свързан с древните българи. Това е, може би, най-широко застъпеното оръжие. Стрелбата с лък е изкуство. Спортът в изкуството е една много малка част. Лъкът е направен от съвременни материали, но е с историческа форма. В миналото са били изработени от кост, рог, в сърцевината винаги е било дърво. Сглобките между различните елементи са се правили с сухожилия от едри животни, а тази двойна извивка, която се получава тук, помага много по-успешно да се предава кинетичната енергия на стрелата, което намалява размерът
теглото на лъкът, а всъщност получаваш по-бърз и леко по-точен изстрел. Това, което повече ме привлича в историческата стрелба, е, че нямаш никакви помощни средства и всичко зависи от теб. Тук имаш само себе си, един хубав лък. Прицелването също така нямаш мерник, нямаш нищо, нарича се интуитивна стрелба, защото правилната техника с достатъчната подготовка, където погледнеш, там отива стрелата. Има дисциплини, които се извършват от място, такива, които са в движение, в легнало положение, клекнало, седнало. Идеята е просто да бъдат в различна ситуация стрелците, за да могат да покажат различни умения. Едно време било е нормално жената да бъде вкъщи и тя да се грижи за дома и за семейството. И не е вземала така участие в всички тези спортни игри, които са се провеждали. Към днешна дата смятам, че дори все повече жени предпочитат тези спортове пред момчетата. Като че ли жените в нашето време са по-борбени, отколкото мъжете. Ние това го наблюдаваме и при малките деца. Аз казвам Павел, на 12 години съм, от град Шумен и съм в 6-ти клас. За жалост останалите деца не проявяват интерес към стрелбата с лък и когато, например, им споделя, че ходя на някакво състезание, не се вълнува толкова. Голямо щастие е това, че тук има малки деца, защото това означава, че тия деца, освен чисто спортната страна на нещата, имат и така някаква дълбоко засегната струнка от това, че те са българи и носят кръвта на своите предци. В днешно време животът е прекалено лесен. Човек цял живот може да живее, без да осъзнае, че цял живот е бил страхливец. Историческите спортове са един доста добър портал към развиване на героизъм, безстрашие, все качества, които са изключително нужни в днешно време. Надявам се традиционната стрелба да не изчезне. Дори според мен тя тепърва се надига. От нас зависи да правим всичко възможно да има повече хора, които да се присъединяват към нас. И всъщност за мен за това е важно. Хората да помнят, да имат някакво самочувствие. Може би това ни липсва най-много.